Казвай. Бай Иване, за морковите става въпрос. Моркови? Те са добри на трошия, бе. Не, бай Иване, не са. И ти препоръчвам да не ги ядеш, защото видиш ли, може и да пукнеш. Затова съм решил да те наема днес. Аз ке пукна. Бащо? Виж, бай Иване, има един, как да ти кажа, морковен сенат. И те планират нещо. Аз не съм сигурен какво е, но аз и моят отбор предполагаме, че е нещо от сорта на план за величие, глобална морковизация. И те могат, например, да слагат дрога в морковите, нали знаеш? Пак ти и твоя отбор. Пак са правите на героите на деня. Как пък не? Ако искаш, така го наричай. Но, бай Иване, наистина ми трябва твоята помощ. Искаш ли... 5 лева? Вътре съм. Къде е сградата? Ще те хвърля бързо към Райх мобилна.